Това е черна ряпа. Черна ряпа. И е измита. Okay? Отрязваме отгоре като похлопак. Това го пазим. Дупка по средата. С лъжица е много лесно това, ето така. Тези са също много полезни. Ще ги сложим в едно бурканче с мед, да си пуснат соса после. Студената тази. Ето 3 похлопачета и 3 репи. Не снимай меда от тук, защото има... Сега ще сложим мед в всяка ряпа. И така отстрани, да се намаже меда по ряпата, по стените, за да може да си пусне соса. И може да се ползва няколко пъти. А за какво се ползва? За кашлица. Аз знам тази рецепта от майка ми. Като кашляш много, правиш така с мед ряпа, пуска си сос, изпиваш всички репи и слагаш пак мед. И така може няколко дни да пиеш. Два пъти. 2 пъти, да. Тоест, това е като сироп за кашлица, естествен. Да. Супер. И сега затваряме. Хоп. Колко време чакаш? Няколко часа. Ти ще го видиш, като е пуснал сос, може вече да пиеш. Чудесно. Добре, благодаря. Чао! Чао, чао!